Ти, който слушаш това, искам да ти кажа нещо. Бог е онзи, който те обича. Бог е онзи, който никак няма да те大夜空天の川に大飛んでる深い生きてるけどまだ言っていないライИ ако ти си отпаднал, Бог е онзи, който те чака милостиво и жалостиво, който стои там отдясно и чака ти да дойдеш към Него и да се обърнеш към Него. Ти, който чуваш тази песен, благославям те в славното име на Исус. И наистина обърни се към Царя на царете, защото Той е онзи, който ще те благослови. Той е онзи, който ще те укрепи. В Словото се казва, че имаше двама братя и единия искаше правото от баща си и баща му отдаде правото. Той отиде и разпиля всичко, което имаше и видя, че далеч от баща си, далеч от това, което